Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, аз като представител на Възраждане, в частност нашата група, не сме съгласни с така направеното предложение от кмета на Варна, като ще изложим за тази цел 4 основни мотива. Първият е, че таксата се увеличава на кубик некомплектирани битови отпадъци от 18 лева на 83,50 или това е повече от 4 пъти. Второто е, че задължените лица вече са подали декларациите си, в които декларират вида и размера на съдовете, като за тази цел срока беше 30 ноември тази година. И съответно са се направили разчети за размера на разходите за такса битови отпадъци за 2023 година. И е неморално да се правят последващи изменения в размера, без да се даде възможност те самите да оттеглят своите декларации. Третото нещо е, че на сайта на община Варна към 8 декември не е публикувана заповед от страна на кмета по член 62, член 63 алинея 1 и член 71 от Закона за местните данъци и такси, като срока за това беше 31 октомври. И съответно задължените лица нямат възможност да изчислят прогнозния размер за такса битови отпадъци за 2023 година. Четвъртото нещо е съгласно член 26 алинея 4, първо изречение от Закона за нормативните актове, срокът за предложение и становища е не по-кратък от 30 дни. Не считаме, че настъпването на 1 януари 2023 година е изключителен случай, за да се ползва като основание предложение в мотивите към проекта 14-дневен срок по смисъла на член 26 алинея 4, изречение 2 от Закона за нормативните актове. И в тази връзка ние правим предложение да се добави нова алинея 13 към член 19 от наредбата на Общинския съвет за определяне и администриране на местните такси и цените на услугите на територията на община Варна с текст: задължените лица, подали декларация в срок по член 19 алинея 2, могат да подават заявление за отказ от изчисляване на размера на таксата според количеството на битовите отпадъци до 31 януари на текущата година, като в този случай такса битови отпадъци се изчислява в годишен размер по реда на член 18. Заявлението е със свободен текст и се подава в деловодството на община Варна. Това е. Благодаря.